Така, това не е първото участие на професора Симеон Венков и на Свобода Бозduganova, но може би някой от вас ги вижда за първи път. Моля да представи дулото и това, което ще ни, ни свира тази вечер. Първо, добре дошли на този прекрасен фестивал, който започва за пети път ето, нали? За пета година. Благодарение на екипа, който се грижи, който винаги го виждаме преди това и получаваме прекрасни писма за подготовка, за включване в програми и всичко подробно, за да можем спокойно да дойдем и да участваме в тези програми, за което много благодаря на всички, които се грижат за това. Ние с Боди участваме за трети път в този фестивал. Бехме есента 16-та година и сега след година и половина отново, толкова бързо ни върват годините, мислех, че е миналата година пролета. Се оказва, че още една година съм пропуснал. Ние с Боди работим от доста години, горе-долу 80-на години откакто работиме. Ще ви кажа две думи за нея. Тя е завършила музикалната академия Панчо Владигеров със специалност контрабас в инструменталния факултет. Едновременно с това завърши и специалност поп и джаз, специалност контрабас в факултета, който е като специалност поп и джаз изкуство. И имах щастието и да я преподавам аз, защото така по този начин се свързахме. След това Боди направи две специализации. Има една магистратура в България, една магистратура в Чехия, която беше много щастлива, защото имаше прекрасен преподавател, който и до този момент се интересува от нейните изяви. И след като се върна тук, ние започваме с нея някъде 2009 година, но така започнахме да свириме в дуо, в трио с Съни, в квартет, в различни състави. Имаме вече, може би, над 60-70 концерта за това време. Освен това, Боди защити докторска дисертация, доктор има вече и може да казваме доктор Боди. Има щастието да я поканят и тя е преподавател в музикалното училище и хонорован преподавател в Национална музикална академия Панчо Владигеров. Аз пък, за разлика от нея, не работя вече, защото ме пенсионираха на 69 години, а сега тая година ще навърша 75, както ме гледате. Извинете, аз съм завършил също музикалната академия с специалност контрабас, обаче в педагогика и се оказа, че педагогиката ми е много, много при сърце и Господ ми е духнал още от тогава, защото много от моите студенти и ученици казват, че много добре им преподавам и с много любов и научават много неща от мене. Така че аз защитих много трудно доцентура, след това професура, обаче сега казвам, че професурата остана в академията, а пък сега съм пенсионер Мони Венков. Браво! В кръга на шегата ви кажа, когато се запознавам, кам приятно ми е световно неизвестен музикант. Така че световно известен музикант, тази вечер ще ви представи 5-6 пиеси. Ние сме дуо Мони и Боди, или Свобода Бозduganova и Симеон Венков, както го искате го приемете. Направи подготвили сме пиеси, които някои са авторски, мои, другите са от световно известни автори. Ще ви казвам за всяка по няколко думи. Първата пиеса, която ще свириме, е пиеса на моя син, който също е контрабасист и бас-гитарист. Той живее в Канада и ми подари за един рожден ден, ми подари тази пиеса, която сега ще изпълним с Боди. На моя баща, честит рожден ден от Венцислав Венков. Thank you.
са изслушали, всички вие сте изслушали. Тя се казва Африка. Написана е от Тото Кутюнио и е подарена на Жоросен. Изпълнява е само Жоросен, Тото Кутюнио никой не изпълнява и всички смятат, че това е негова пиеса. Но много пъти Жо Дасен сам съобщава преди концерта, че тази песен, която ще изпее, е подарък от неговия приятел Тото Кутюнио, така че ние ще изпълним за вас тази пиеса Африка. А, дали ви е силно или е добре? Даже ужасно. Thank you.
мой лав ще ви кара, вие сте 10 души, па пляскате за 100 долари. Искам да ви кажа няколко думи за джаз. Понеже много хора знаят джаз, тая дума е познават, не знаят какво е джаз. Джаза е накратко казано следното. Изсвирва се една тема и се импровизира в момента на изпълнението. Значи тези сола, които ви слушате, ние импровизираме в момента на изпълнението. Не са писани предварително. И затова се смята, че джаза е едно от доста висшите изкуства, защото композицията върви в момента на изпълнението и повече не може да се повтори. Следващия път ще бъде нещо друго. Това е са две думи джаза. Сега ще изпълним Take the Train ли беше? Да. Пиесата Вземи бързия влак. На кого беше? На Стрейхорн. Стрейхорн е американски автор, който е написал тази пиеса преди много години, още преди 40-та година е написана. И когато бях малък, се влюбих в джаза, още 10-12 годишен, и едно малко радио имаше, което слушах на 10-15 на 41 метър дължина, слушах предаването Time for Jazz, Време за джаз, в което имаше един прекрасен водещ, който се наричаше Уилис Камолът, с много плътен и хубав глас, който обясняваше за всяка пиеса, кой е написал, кога е изпълнявана. И много пъти той пускаше и записи от джаз фестивали, които в момента върви по света. И оттам се и запалих, така че станах джаз музикант. Сега ще чуете тая пиеса, която всяка вечер съм е слушал от 10-15 и след това малко преди 11 по два пъти във всяко предаване. Take the train, вземи бързия влак. Thank you.
моя авторска песен. Избягам да се наричам композитор, въпреки че съм записал доста пиеси и аранжименти, защото композиторите са те, които всички ги знаем и не може да се сравняваме с тях. Може би следващия живот да отида на близко до тях. Та авторската пиеса се нарича «Вечерна разходка». Тя има следната история. През 1978 година още нямаше цветна телевизия и тогава имаше Софийска телевизия и Великотърновска телевизия. Имаше един прекрасен актьор Маславски, който ме покани да напиша музика за един прекрасен филм за връх Ботев. И там показаха в студа как се катерят плантените в студа, всичко замръзнало, лед, толкова големи буци разбиваха от антените, за да може да гледат от другата страна на Северна България да се гледа телевизия. И тогава написах една пиеса, която си я припомних преди известно време и Боди каза, тя е много хубава, дай да я свириме. Но понеже беше само една част, прибавих една втора част и сега ще изпълним за вас. Нарекахме вечерна разходка, защото е с така едно хубаво, приятно, средно бързо настроение. И ще използвам и ритъм бокса, за да бъде по-интересно. Thank you.
предполагам, че всяко изпълнение събужда някакви спомени и човек започва си представя различни неща по различен начин. Един го приема по един начин, друг по друг, но въпреки това тази музика въздейства, предполагам, приятно на всички вас, защото вътре има много, много обич и много съдържание в смисъл, който е вложен тогава, когато е писан. Сега ще изпълним за вас. Аз ще извинявам, обаче сядам зад нотки, защото не го знам на изуста и също е пиеса, която съм е писал преди доста години. Тази пиеса е написана в памет на Паша Христова и нейните колеги, които загинаха в самолетна катастрофа преди много години. И за тях написах тая пиеса, за да можем да си спомним за тях, за прекрасно изпълнение на Паша. С нея загина един друг музикант, който се наричаше Любомир Мицев, който е свирил в квартета на Милчо Левие, Фокус. Джаз Фокус наричаше тогава квартета. И те изпълняваха, имаше едни прегледи към филмите, които беха по 10 минути. И във всяки преглед те свириха нова пиеса, която беха разработили. След това представиха и в зала България един прекрасен концерт. И така на Паша Христова и нейните приятели посвещение. Thank you.
Керн, един също американски много познат автор, написал е над 1000 различни пиеси, а тази пиеса е много изпълнявана и има един прекрасен пианист, който предполагам, че е на върха, това е Кит Джарет, който е изпълнявал. И много ми хареса в него изпълнение. Сега ние ще направим наше изпълнение. Разбира се, няма да е толкова високо, но все пак се надявам, че ще ви хареса. All the things you are, всичко, което си ти за мен. Това се отнася към публиката в момента. Само, че много ми вестиш извън. Thank you.
искам да ви поканя. Да ви поканя, има дискове сме направили с нея. Няколко от пиесите тук ги има също там. Има и други дискове, които може да харесате. Искам да ви поканя на друга моя изява пак тук, за което благодаря отново на всички, които го организират този прекрасен фестивал. В неделя от 7 и 10 ще представиме музикално-поетичния рецитал «Душата ми е стон» по стихове на Яворов. Изпълнява един изключителен актьор, който за съжаление е в отвъдното. Това е Георги Гайтанеков, който много от колегите му казват, че това е най-добрият изпълнител на Димчите Белянов и на Яворов. А пък този музикално-поетичен рецитал сме направили отдавна с него в синхрон. Той беше в студиото, в едната кабина, аз в другата с пианото. Той рецитираше, аз изпълнявах музиката. Получи се прекрасна връзка на изпълнението. И последствие, благодарение на Светлио, ние поставихме картина, така че се получи мултивидия, с която се подсилва се чувството, което е вложил вътре в този музикален рецитал Пейо Яворов, като всичките текстове са негови. Има спомени и разкази от неговия живот и стихотворения. Те са направени просто като един разказ за част от живота на Яворов, така че заповядайте, имате възможност и в неделя, и утре, и днеска по-напред. Благодаря. Симеон Венков, Свобода Бозduganova, благодаря ви за прекрасните мигове. Така, сега маничка пауза, не много голяма, и продължаваме с две видеопрожекции. Първата е на Молете Нептуне. Голяма част от екипа вече тук.